Имаме нова инициатива, насочена освен към младежите и към възрастните, с серия от концерти. Първият е на 20 февруари, зала 1 на НДК, както анонсирахте, 19:30 часа и се нарича Фолклорни вариации. С нещо много българско стартираме. Прави впечатление, че всички имена, които изредих на участници, Ева Квартет, които също са гостували в нашото студио, Българа, които са при нас, Дует Двуглас, всички това са формации, които имат сериозни успехи зад граница. За съжаление обаче в България някакси все още, може би, не са толкова популярни. Точно това беше и нашия мотив да изберем тези състави. Ансамбъл Тракия, например, има турнета в над 50 държави, бурно аплодирани в Япония, в Китай, в Индия, в Щатите и рядко на софийска сцена, в нашата столица. Фантастичен ансамбъл, да. В това число и останалите групи, състави. Това е едната ни цел. Другата е да бъде интересно, да бъде модерно. Тъй като обикновено, като говорим за фолклор, става дума за някаква стара традиция, позабравена. Реакцията не винаги е на младите хора емоционална и то в добра насока. За това смятаме и кръстихме спектакъла Вариации, за да покажем, че той е фолклорен модерен, че може да бъде слушан в дискотеки, че може да ни вдигне на крак и млади, и стари. И естествено причина да поканим точно тези състави е, че ние ги харесваме. Просто не може да презентираш нещо, което не харесваш. Със сигурност има какво да се чуе. Обръщам се сега и към музикантите. Знам, че не обичате да говорите. Само един въпрос ще ви задам. Какво е специфичното в музиката, която ще чуем сега и какво електронни някакви интерпретации има, доколкото разбирам, drum and bass стил заедно с фолклор? Значи стила на група Българа, част от която сме ние, той е много разнообразен, но всичко се гради на основата на фолклора. Като върху фолклора и върху фолклорните теми, които ние свирим, включваме елементи на джаз, поп, рок, фънк и така нататък, електронни звуци. За съжаление не можем всички да бъдем тук. И сега ще ви изсвирим част от една от най-емблематичните композиции на група Българа, която се казва Меча сватба, в съвсем така акустичен стил. Заповядайте. Завършена фраза, защото много влезнахме във времето. 20 февруари, НДК, зала 1, за да чуете тези прекрасни изпълнители и още други. Много, други. Благодаря ви много и приятен ден. Благодаря.